Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме Stunfest и продължаваме с следващите нива. Както виждате, остават ни едва още 6 нива, ще видим колко ще успеем днес. Следващото ниво е Ragdoll Slot Machine, предното не успях да го мина, понеже беше много реджващо. Да продължаваме с това, да видим, ще започнем с бабка, така, почваме с нея. Чай сега, с кое се гадаваше газ, добре? Let's do this! Мане! О! О! Еле, еле. Тук ще ме направи на пихтия, нали? А, жива съм, бе! Мале! О, да! 294 000 точки от първия опит. Не съм правил по-добро нещо от... Не знам, май не съм правил изобщо такова нещо. Освен, че предния път бъгнахме играта, да. Или беше бък, или просто това си е реално, не знам. В така продължаваме със следващото ниво, Stunt Course 1. Да видим. Това е за време вече. Така, отново бабата. Виждате, че с нея ни върви. What the fuck? Go! Имаме 27 секунди. Така. Еле! Тука отидохме в реката, така. Да пробваме с Чичо Стан, понеже той е с кола. Та кола не издава никак добър звук. Ужасно е, знам. Леле. То се щупи всичко. Всичко живо се щупи. Олеле, мале! Няма да успея да го взема за голд. Дали? Леле, точно пред финиша! Чакайте, моля да го взема от тук. Добре, с две палчета го взех. Прекрасно. Днес се справям просто фантастично. Аде, няма ли палче? What? Защо не ми изписа, че имам палчета? What? Взех го без палчета. Това е простотия. Така. Това тук е за дрифтване. Oh my gosh. Да видим. Дали ставам за дрифтър или не, мисля, че не ставам. Леле! Браво! Ние дори не оцелихме полето за скачане. Добре, реванш! Време за втори опит! Дай, Чичко! О! Много добре! Тук малко се поизложихме. Телей! Ау! Тук старахме на картофено пюре. Rest in peace. Най-накрая го направих този джъмп. Воу! Леле! Воу! Тук обаче... Фелнахме. Браво! Няма ли друг начин да мина през това? Finish line! Не! Фак! Защо? Така, ние ще продължим нататък, понеже това ниво нещо не се получи много добре. Да видим със следващият time trial, така. Леле! Защо са толкова гадни? Кой нормален човек... Кой нормален човек би го направил? Аз трябва карам като лудак. С 200. Тука с... дрифт ли да го правя? Без дрифт ли да го правя? Ай, без дрифт. Оле, то колата, ако може да не отскача, ще е много яко. Амо, отидохме в нивите, браво. Добре, този път няма да се хвърляме. Тук трябва малко по-бавно. Опа, идеално. Така. Тука не виждам.
Хем трябва бързам, хем не трябва толкова да бързам. Просто това е ужас. Ей са, от дера знам на къде да скоча. Мале, няма да го взема с 3 звезди. Фиништайн! Добре, този път финиширах. За жалост с една звезда. Къде ми отиде мишката, бе? What? Някъде на втория екран беше. Супер. Добре. С една звезда ще го правим, поне да имам звезда. Така, след това остават ето тези. The Toilet Long Jump е Toilet Drive. Добре, да започваме с това. Да видим какво представлява. Ще започна с Swee! Оле боже. Мале, трябва да скоча там ли, бе? Уан! Оу! Това обаче със сигурност не е за Суини. Това си чисто отново за Стан, с колата. Защото ставам на пепел през тия стени. То не че с колата няма да стана на пепел, да има... Туалетната, без никакви проблеми, още от първия път дядо Стан се справи отлично. За жалост не успях да достигна трите паучета. А защо? Бях на второто. What the fuck? Факю е гера, факю е просто право на тебе. Така, да започваме и с туалет драйва. Отново ще избера дядо Стан, защото си няма идея какво трябва да правя. Але. Скачам. О! О! Леко така се буствам. Пак. Искам да падна вътре. Не мога да падна вътре. Имам инфинити такива подскоци. Пак. Искам да падна в ковчега. Искам да се затвори ковчега и да съм вътре. Пак. А. Почти влязох. Jesus, аре де деденце. Давай, давай. Не ме бро. Аз качвам, то ме връща, браво. Ала, ами ще имам ковчег! Ох, аз нещо... момент. Ей сега! Не, пак не целих момента. Фак. Абе, ще вляза като съм казал. О-оу. Нещо от тоя... Сапа ме изхвърли! А! Защипа ми ръката. О-оу. О-оу. Добре, 3, 2, 1. О май гад, не, просто няма такава игра, това е най-бруталната игра ever. Топичове, това ще бъде всичко от този епизод. Не забравяйте, че мога да свалям и къста мапове, така че ще продължим с играта. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите ни коментар и да се модирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори чакаме, ще си ми следващия клип. Чао!